Duotec е марка за инструменти. Това не са обекти за снимки, това не са инвестиция в художествени произведения, това е инструмент, който е за работа. Първо. Второ, винаги гледаме съотношението, когато става дума за нашия бранд, гледаме съотношението цена-качество. Тоест, това, което получава клиента, да е доста и цената да не е прекалено раздута заради излишни екстри. Една голяма група са полицаи, охранители, електротехници, автомонтьори, въобще всякакви хора, които се занимават работят с ръцете си, им трябва осветление, когато са навън. Туристи, било то ловци, било то рибари, риболовци, за да бъда по-точен, било, ако щеш, хора, които се разхождат кучето, им трябва вечер светлинка, било то бегачи, които бягат с челник. Направих едно проучване, което обаче явно се е оказало много грешно тогава, защото си бях направил една сметка, че трябва да продавам около 300 фенера на месец, за да се издържам и да го правя горе-долу от вкъщи, ако не от вкъщи, от някакво гаражче. Въобще не ми беше идеята да правя това, което направих в момента. И се оказа всъщност, че няма да стане. Поне така излезе проучването, излезе някакви ниски единични стойности за фенер и 300 бройки ми се струваха безумно много тогава. И реших да направя и вебсайт, който да бъде с градинско, да имаме физически магазин, да видим къде ще тръгне, да го развиваме натам. 2019 януари всъщност стартирахме. Първи продажби направихме април, това е преди 7 години. COVID принуди големите ритейлери в България да инвестират и да погледнат сериозно на онлайн търговията. И ни докара много повече конкуренция, отколкото всъщност се беше преди това. Трябваше да затворя физическия магазин за известно време, кратък период, около 1 месец. После около 6 месеца все още беше изключително нисък оборота в физическия ни магазин на Пиротска, но за сметка на той пък тук в склада тръгнаха нещата по-бързо. Факта, по който се приемат нещата от клиентите ни и факта, че те гласуват за нас с портфейлите си е голямо удовлетворение за нас и ще продължаваме да правим това, което правим. И също да не забравяме и нашите партньори, които са... Някои от тях са марки, които са чували, някои от тях са производители, които не са чували хората, които също се стараят да докарат много качествен продукт за хората, при това на достъпна цена.